Сега ще видите как се къпи. Къде е Фейко? До туалетната. Ето. Прави видео, да знаеш. Я дай да видим сега колко издържаш. Давай. 3, 2, 1. Давай. Фейко. Кой е Фейко? Аз съм ли Фейко? Фейко, дръж. Ей, нищо не пипай, само дръж. Моля те. И гледай към нас двамата. Чуй надалеч. Стой се, стой малко. Бягай, че аз съм. Само стой. Що снима? Имаш повече като Фейко. Иван стои малко в водата. Сега ще видите аз как стоя на водата, най-много аз. За интернет ще го качеш, чули? Сега ще видиш аз колко стоя в водата. Да. И фойче му, Иване? Нищо. Фейко повече. Фейко, да. Фейко е много добър. Да, Фейко много добър вече. Толкова, давай, дръжа. Дръж се. Чакай отново за... Чакай, няма да те измокря. Ако те измокря, няма да говориш с мен. Иване! Кой? Колко си на косата? Видях къде зачува там. Да прям видяй. Стига, Фейко! Фейко! Той ме ни заспае. Може. Как се? Той аз мога. Мога. О. Стига, Фейко. Няма да спирам как. Няма да спирам, добре. Аз става грех. Стига толкова. Който прекалява, го мокрим. Да. Дръж. Ей, майни! Фейко къде зачу? Измокри. Иван измокри братовчет си. Васко. Виж кой е Васко? Дайте да стане. Виж, чувак. И най-малко. Много малко. Чакай, аз последно и стига. И такова ми дата. Не такова ми пак ще прави. Чакай, Вали, да върти. Няма тебе. Ама мокриш. Не те мокра аз. Дай да го мокра. Моля, дети изхъбяват. Добре. Ела.
Widziałeś? Zbieraj ty! Zbieraj ty! Zbieraj ty! Zbieraj ty! To nam pójdź. Nie. Tutaj Mary! Czekaj.